Харесва ли ти така? Тук да играеш. С Ники вечеряхме в Диди Бич. Това е място, което е прекрасно. Първо като атмосфера, като гледка. Ако искате да вечеряте там, е хубаво да си резервирате маса, тъй като всичко беше резервирано, с изключение на една-две маси вътре. Но ние извадихме късмет и си седнахме на вътрешната маса, защото просто искахме да хапнем. После имахме планове да разглеждаме центъра на Сарафово. Но исках да кажа за Диди Бич, че там ни обслужваше момиче на име Никол, което просто беше страшно възпитано. Уникален човек, само от няколко разговора разбираш що за човек е и не е само от името, понеже и дъщеря ми се казва Никол. Просто наистина още преди да разбера името и установих някаква връзка с нея на едно такова много приятно ниво. Та, ако родителите на Никол ни гледат, свършили сте прекрасна работа. Благодарим на такива родители, които отглеждат децата си по най-правилния начин, дават им добър пример и съответно ето на тази възраст децата вече не са деца, са млади дами, които наистина правят впечатление и това се забелязва не само от мен, а и нали, от всички останали със сигурност, които общуват с това момиче. Та просто исках да кажа, че хубаво е да водиш комуникация където и да отидеш, да си социален, не просто да влизаш и излизаш от някакви обекти, дали ще е магазин, дали ще е ресторант, дали ще е просто на разходка до плажа. Също така, извинете, се запознах с една прекрасна дама по тази пътека, която се казва Танаска и водихме страхотен разговор за живота с нея. Помогна ми да осъзная някои неща, тъй като тя е с по-голям житейски опит от мен. И някак си ми даде кораж за нещо, което ми предстои да направя с живота си и просто така някой път просто е хубаво да се сблъскаш с някой, който има повече житейски опит от теб и има на какво да те научи и просто да поемаш. Мълчиш, изслушваш, поемаш и си благодарен за това, че сте се срещнали, сте се запознали и сте си обменили тази важна и полезна информация. А и не само. Просто от чиста гледна точка на социализацията е хубаво винаги да се запознаваме с нови хора и да черпим опит едни от други. Тук попаднах на частен имот и трябваше да се върна наобратно в другата посока.
Тази пътека води до един много хубав хотел Натура и неговия ресторант Олея. Като в хотела не съм отсядала, много ми се иска за в бъдеще някой път, тъй като просто много ми допада този стил и изобщо локацията е много хубава, точно нали, на плажната ивица, с прекрасна гледка, залеза, изгрева, всичко си го представих как е, ако нали, отседна един ден в него, но съм посещавала ресторанта, направи ми добро впечатление, като цяло и за там трябва да имате предварително направена резервация, тъй като ако отидете за вечеря, почти е невъзможно да си намерите място, особено навън е много трудно да си намерите. Ние бяхме изчакали хората да станат, за да седнем отвън. И то не сме вечеряли, хапнахме десертче и водихме такъв задушевен разговор на приятна атмосфера и обстановка. Детския кът може да се ползва, ако седнете на заведението, нали, срещу заплащане. Просто за него няма какво да кажа, тъй като Никол тогава не искаше да стои в детския кът, тъй като беше самичка и тя трудно се приспособява на моменти, когато е ново място, различни деца. Има нужда някой да отиде, да я запознае с децата, да стои с нея през цялото време и поради тази причина остана за 5 минути, обади ми се няколко пъти от часовника си, че иска да отивам да я взимам, при което даже ми се обади нали, жената, която гледа дечицата и каза, нали, че стои на Барбарона и ме чака. И така, отидох да си я взема и просто хапнахме десерта заедно и се прибрахме. Разгледах цените онлайн. Лично за мен са малко високи, нали, като бюджета ми не го позволява на този етап да си позволя такава почивка, да отседна в такъв хотел, но нали, има най-различни хора, за някои хора даже ще им се стори ниско като цена, така че разгледайте ги в интернет, предлагат най-различни услуги, комплексът е голям, така че възползвайте се. Предполагам, че септември има доста добри оферти, след като е минал така най-пиковия сезон август месец, когато всички деца са във ваканция, съответно и когато родителите си взимат отпуски. Аз лично препоръчвам септември да се ходи по почивки. Даже може нали, просто да освободите децата за 2-3 дена или един уикенд просто да си направите такава приятна почивка и да излезне по-бюджетна. Тук с Ники отиваме на разходка. Впрочем, това сърце е прекрасно място по залез за фотосесии или за снимане на някакви видеа за реклама. Много добре изглежда вечерно време, но не успях да го снимам, когато бяхме на вечерята. На следващия ден сутринта дойдохме с Ники да й покажа плажа, тъй като тя не го беше виждала, защото вечерта беше тъмно. Много й хареса и съответно, както на всяко едно дете, играта на пясъка е най-забавното нещо за нея. Както и във водата, но тогава не сме влизали в водата. Някаква повреда или ако искаш пък на тебе да ти направят в твоето село. Ей такава пътечка. Хайде, Ники. Ще стигнем до там. Върви напред. Напред. Напред, Ники. Насам. Насам върви. Да ти покажа един път. Айде, върви напред. Върви напред. Напред да те стига. Да, стига до морето. Ма по-бързичко, можеш ли? Защото ще ти се разтопи сладолет. Наляво.
Тук където избереш мини. По кое искаш да ми? Ти много време стоиш тук. Що не дойдеш там да довършиш топките? Харесва ли ти така? Тук да играеш. Добре, аз съм там. Така пясък си слагаш в косата.